Източеното водно огледало събуди интереса на хората. Някои от тях с изненада се спираха в недоумение и се питаха каква е причината за необичайната гледка. А, кога няма това? Не, до сега не е стало. И сега го видях, че са го изпразнили. Странно е, да, странно е. То е красиво, когато има вода, тече тук. Оказва се, че водното съоръжение е източено заради дейностите по втория етап на водния цикъл. В момента преминават през водното огледало. Там, където е външния мост. И тъй като, нали, правят шахти, има изкопни дейности и нивото, водното огледало поддържа по-високи подточени води. До дни ще стартира и самото преминаване на мрежата през водното корито. В момента изграждат шахти на двата бряга, пускат камери, правят подготовка за самото преминаване. Не се очаква спиране на водата, посочиха още от ВИК. Ние прехвърлихме от магистралния, от главния водопровод. Направихме там през регулатор, за да може и града да има вода. Очаква се преминаването през водното огледало да приключи до 20 декември. След това съоръжението отново ще придобие познатия си вид.